Новата ти стихосбирка е с едно на пръв поглед оксиморонно заглавие «Есенен Великден». Как се стигна до него и защо още през него и корицата заявяваш едно дистанциране от църковния календар, който ситуира Великден през пролетта, не през есента? Всъщност, както обикновено правя аз, а и не само аз, а голяма част от поетите, а и може би въобще пишещите, аз съм използвал заглавието на едно мое стихотворение за заглавие на цялата книга. Тази стихотворение всъщност съм го обособил в самостоятелен цикъл, последен, с единствено стихотворение, то затваря книгата. И всъщност това се свързва до голяма степен с възрастта, тъй като тази година, след месец, аз навършвам 60 години и така се каже вече и формално навлизам в есента на живота, да го кажем с едно клише, и логично е така нагласите на човек да са по есени, обаче от друга страна, нали, този наистина е оксиморон, който създава едно своеобразно напрежение, от което пък се ражда, според мен, поетическа енергия, поне за мен. Това е между вече намаляващите възможности, обаче от друга страна опита, който всъщност би могъл да компенсира до някъде това намаляване на възможностите. Нали? Казват, има една така поговорка, че когато е млад човек може, но не знае как, а когато е стар, знае как, но не може. Така че 60-та годишна, да речем, че човек все още може, макар и не чак толкова, колкото като млад, а вече знае и как. Вид така възраждане на нещо, което в пролетта трудно може да се осъзнае, трудно може да се оцени. В книгата ти има една тъга на сезоните, без това да дава основания пък да наречем поезията в нея календарна. Има и игра с любовта, без това пък да е довод да наречем стихосбирката любовна. Какви още корпуси, текстове и теми можем да открием в нея? Една от най, да кажа, експлоатирани звучи леко неприятно, може би, но наистина една от моите теми, а и въобще една от големите теми, според мен, в изкуството, това е темата за съня. За съня като някакъв вид връзка с отвъдното, което лично за мен е връзка с несъзнаваното, така че в тази книга има доста стихотворения, които се занимават с съня. Разбира се, както и в предишните ми книги, има стихотворения, посветени на липсата, да го нарека така, на недоосъщественото, може би неосъществимото. И затова в нея има една тъга, нормална за всеки човек, който по някакъв начин се опитва да се оцелости, да го нарека така, което е един невъзможен процес. Преди години, когато издавах книгата с Богуване с нарцисизма, това беше също на практика един оксиморон, защото човек не може да се сбогува с нарцисизма, поне докато е жив на този свят. Така че тази невъзможност именно от какъвидестото съществуване, което бихме могли да кажем, че имаме, да се излюпим като пеперуди изцяло. Ние можем само да сънуваме за това, макар че не се знае, нали, ако използваме тази древна притча, дали сме хора, които сънуваме, че сме пеперуди или обратното. Така или иначе, тази непрекъсната фрустрация, която често пъти обаче води до една светла тъга, ако мога да използвам пак едно клише, и води определено до наистина силно избухване на поетическа енергия. Това мога да кажа, че така са основните неща, които аз лично усещам като автор. На мен ми се струва, че в книгата, освен ето тази човешка и субективна тъга, можем да видим и една споделена тъга, дори една всемирна тъга, освен това решена в кратки форми, които са много присъщи за поетиката ти. Често те са гарнирани и с едни чудесни финали. Ще се изкуша да цитирам един такъв твой текст от новата ти стихосбирка: кое е по-дълго, любовта или нощта? Не бързай да отговаряш, още не е съмнало. Какво дават всъщност поезията тези кратки форми? Ами всъщност, макар че тук също имам сравнително кратки стихотворения, аз съм се опитал да намаля тяхното присъствие и нямам толкова кратки, колкото да речем в предишните ми две книги. Там имам и три стишия, не хайко, разбира се, четири стишия. Тук, ако погледнем, ще видим, че поне 5-6 реда са най-кратките стихотворения, а преобладават по-дългите. Аз наистина исках да направя една книга от по-дълги, разбира се, дълги за моя стандарт.
Да, според много автори 4, 5 и 6 стиха не са дълги текстове. Абсолютно, да. Те, че не са обективно, не са, но за мен вече са средни, да го наречем. Не са от най-кратките. А започва ли да пише автора с годините и по-пространно или напротив има изкушението да опитва да съкрати? При мен мисля, че няма такава зависимост, тъй като аз се спомням още покойния Владимир Свинтила Лека му пръст. Писа за първата ми книга «Градината на славата реалност», как се заигравам и че според него владея добре кратката форма. Тъй, че това си остава и до днес, както виждаме. Но аз винаги завиждам на хората, които пишат дълго, нали, и дълги стихотворения, да речем ето като Георги Рубчев, който пише поеми или дълги стихотворения. Също и на прозаиците, които могат да напишат един роман от 5, 6, 7, 800 страници. Уви, очевидно, това не е моето амплуа, но аз наистина се опитвам да преодолявам това изкушение да бъда прекалено лапидарен, което според мен до голяма степен се дължи на заниманията ми с Хайко, които са вече повече от 20 години. Така че до голяма степен писането на дълги стихотворения е един вид преодоляване за мен. На изкушението да избухнеш като фойерверк, след което да угаснеш. Така опитвам се поне да бъда като бенгалски огън и да запазя една малко по-дълга искрящост, да го наречем. С пожелание тогава за преход от бенгалски огън към олимпийски огън след 60-та година, която идва след месеци. Къде книгата ще срещне читателите си? Знае, че в Шумен има премиера в събота в рамките на Националния студентски литературен конкурс Боян Пенев. След това? След това първо да кажем, че ще е в The House от 19 часа. След това на 3 юни ще имам премиера в София в рамките на пролетния базар на книгата. За сега още не са уточнени други събития, но вече имам предварителни разговори, както се казва, с хора от други градове, Бургас, Стара Загора, други места. Разбира се, всичко зависи от ситуацията, която много бързо променяема, така че не знам какво ще се случи. Надявам се да успея да направя доста представяния, както обикновено правя след излизането на книга. А да кажа и още нещо, че за рождения ми ден, който е 23 юни, ще излезе още една книга. Тя се казва «За покитеност» и всъщност включва първите ми 5 стихосбирки. И тази книга, заедно с «Есенен Великден», ще бъде представена пред Столична библиотека в едно, и аз не знам как да го нарека, шоу е малко гръмка дума, но наистина едно събитие, което ще бъде и с групи. Аз искам да изляза с 3-4 групи, в които съм свирил през годините. За сега работното ми заглавие е «Поезия и музика от 60-те на Петър Чухов».